В един театър има общо 63 места, които са разположени в правоъгълна решетка. Те са ето тук. В момента местата са разпределени в 9 реда, всеки с равен брой места. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ето ги нашите 9 реда. Пита се, какъв ще е общият брой места в театъра, ако добавя по 2 допълнителни седалки на всеки ред. Искаме да намерим общият брой на местата в театъра, след като добавим новите места. Нека да кажем, че общият брой места ще бъде равен на местата, с които театърът вече разполага. Знаем, че те са 63. Плюс новите места, които сме добавили. Общият брой на местата е равен на 63 плюс броят на новите места. Колко са на брой новите места? Знаем, че сме добавили по 2 допълнителни седалки на всеки от 9-те реда. Това означава, че новите места ще бъдат 9 пъти по 2. На 9 реда по 2 допълнителни места. Сега вече можем да кажем, че общият брой на местата в театъра ще бъде 63-те места, които първоначално театърът е имал, плюс броят на новите места, който е 9 по 2. Ще сложа 9 по 2 в скоби, за да уточня, че първо извършвам действието в скобите, ще умножа първо 9 по 2, след което ще го събера с 63. Когато в един числов израз имаш различни видове действия, събиране, изваждане, умножение и деление, винаги умножението и делението се извършват най-напред, а след това събирането и изваждането. Това означава, че в този случай мога да махна скобите, тъй като най-напред по подразбиране ще умножим 2 по 9. Нека да видим колко ще са допълнителните места. 2 на първия ред, плюс още 2 на втория, станаха 4, още 2, вече са 6 допълнителни места, 8, 10 допълнителни места, още 2, 12, още 2, 14, още 2 места на 8-я ред, 16 и още 2 места на 9-я ред. Прибавихме 18 нови места. 9 пъти по 2 е равно на 18. Сега мога да запиша, че общият брой на местата в театъра ще бъде равен на 63 плюс 18. Първоначално сме имали 63 места и сме добавили още 18. Общият брой на местата ще намерим като съберем 63 с 18. 3 плюс 8 в реда на единиците прави 11. Записваме една единица. 6 плюс 1 в реда на десетиците прави 7, плюс още една десетица става 8. Местата са общо 81. 9 реда и на всеки ред имаме по 9 места, което прави 81 места.